всеки озарява, ако човек не я подминава. Георги Работов от Стамбулийски. Тръгнахме смело напред, но през задния вход. Пенчо Далев от Дряново. Не питай мъдреца колко струва хлябът, а колко струва истината. Стоян Михайлов от Търговище. Сапунисат ли те веднъж? Окалянето ти е въпрос на време. Цветко Маринов от Плевен. В играта не мислят пионките, а шахматистите. Димитър Атанасов от Кубрат. Не се ли добереш до оазис? Пи една студена вода. Милка Дунгова от Кърджали. Не всяка мисъл в главата ни заслужава гласност. Панчо Недев. Картицата води своите гости и спътници само надолу.